Тук живеем и в планина, дишаме морски въздух. Тези думи описват най-добре село Господиново, което посетихме с колегата Даниел Симеонов. Сгушено в полите на Стара планина, но намиращо се недалеч от морския бряг. Вече се намираме в село Господиново с колегата Даниел Симеонов. Тук сме за да търсим старите златни рецепти. Продължаваме това търсене. Продължаваме и пътуването. Между другото да кажа, пътя след разклона за Дюлинския проход е, както с колегата коментирахме, няколко бала вълнение. Аз се вълнувам обаче за това какво ще видим тук, какво ще ни покажат бабите. Пътуваме директно към читалището, където ще ни очакват. Нещо много интересно, което прочетах в книгата специално за село Господиново, е, че тук жените си правят кваст по много интересен начин от росата на житните класове, с която приготвят питки и други интересни неща. Много любопитно нещо. Любопитен съм и за другите интересни рецепти, така че тук сме. Добре заварили, благодаря. Казвам си Неранца Петрова. Госпожо Петрова, да. Една страхотна питка сте направила. Да, тук се носят страхотни ухания, но ще ни издадете ли рецептата за тази питка? Разбира се. Водичка, без брашно питка не става. Едно яйце, малко захар, малко олио и водичка, замесва се, слага се така на топличко завита и изчаква се, като се надигни така, поднесва се още един път, пак се я оставам, пак като се надигне още един път и после в тавичката пак я изчаквам и тогава във фурничката. Е, ето я. С какво върви обаче тази питка, я ми кажете сега? С сиренце, домашно овче сирене. Това сиренце там, което го видяхме, е домашно сирене. Вие си го правите? Аз си го правим, купихме си мляко и си го направим и съм го обистолила и с червено пиперче люто. Това са масленки, които майка ми ги правеше с много малко съставки. Свинска мас, лимонада, там едно шишенце, едно време тъй съм описала, ванилия и брашно. И се замесва тесто. После се правят топчета вътре с лукум и орехи или такива кифлички. И горещи се овалът под разахар. И са много вкусни. Казвам се Нетка Василева. И милинките си ги правя. Меса си тесто слагам вътре. Маичка, солчица, малко захарчица с кисело мляко. Но леко разредени с топла водичка. Паята я разбивам с топлата водичка, слагам си млякото, омесвам ги и ги слагам да втасат. Като стасът, правя си топчанца и намазвам тавичката, слагам си ги топчанцата, втасват още веднъж и тогава слагам доста мазнинка. Олио, ако иска някой мас, който обича с мас, и втасват. Когато втасат, отгоре ги намазвам с мазнинка и с галетка. Ги поръсвам, слагам ги да се пикат, за 35 минути са готови милинки. Страхотно. Поздравления, сигурен съм, че са много вкусни, ще ги пробваме и тях след малко. Сега, ето това е изкушение, тук не мога това да разбера. Това е козунак. Козунак, добре. Замесвам си първо маичката с прясно мляко, чакам да шупне и се приготвям другите работи, което брашно, яйца, ванилия, лимон, захар. И като стане маичката, разбивам си яйцата с миксера, да е по-хубо. И си замесвам тестото. Но го бия 100 пъти. Когато го замеся, почвам да го бия 100 пъти. Точно 100 пъти. Да, олио слагам, мазнина, мас,
100 пъти като изброя, да го бие и го замесвам. После пак меся, бия, меся, бия, докато то в ръцете ти шупва, почва да прави мехурчета. И го оставам, покривам си го на топличко, печката трябва да гори. И си го покривам, като шупни вече, като стане обемам голям, почвам вече да си правя пличици. По три, нали, навивам си ги и го оставам пак в таса. И накрая вечката, пълни тавичката, си го мажа си го с яйце разбито и захар и го пита в печка на дърва. Става много вкусно. Тези вкусни, всъщност вкусни, не знам какво, но вие ще ни кажете. Първо ми се представете. Димитра Георгиева. Госпожо Георгиева, какво е това вкусно нещо? Това са палачинки, направени от яйце, сол, малко хлебна сода, вода и почваме да бъркаме. Брашно. И брашно, колкото поеме. Вода слагаме и вече постепенно бъркаме с брашното. И след като стане кашечката, то става и на каша. Тигана обаче на дървена печка. Отгоре най-напред намазваме тигана с много малко мъчица. Взимаме едно черпаче, слагаме и наблюдаваме да може да се отлепи от тигана. Обръщаме обратно на другата страна. И така, колкото искаме, толкова си ги печем. След като ги опечем, разтиламе я, слагаме сино сладко от сливи, начукани орехи, навиваме във вид на руло и ги нарязваме. И след като ги нарежем, слагаме пудра захар, ама тя се стопява пудрата. И после... Приятен апетит. Дайте то за ядене. И така дойде момента за най-хубавата част – дегустацията. С песени посрещнаха, с песени ще ни изпратят. Страхотни са тук жените в село Господиново. Успяхме и да вкусим от тези невероятни неща, които видяхте и вие, които така ни изкушиха и нямаше как да ни ги опитаме. Стари, но златни рецепти. Поредно доказателство за това как хората на времето са готвили изключително екологична храна, истинска храна. Храна, която е приготвена с натурални продукти. Старите, но златни рецепти. Поредна спирка село Господиново. Отбелязваме вече и като премината и тази спирка. Истинско удоволствие, много приятелства създаваме тук. И това е най-ценното нещо. В книгата Омая, там можете да видите всички тези рецепти. Аз ви благодаря отново, че бяхме заедно и, както се казва, до нови срещи в търсене на старите, но златни рецепти от българските села.